Министър Павлова бе посрещната от ученици, преоблечени с автентични носии, които показаха пред министъра и гостите от Европейската комисия автентичният начин и обичай, по който столетия вече жителите на село Баня ползват минералната вода в селото за битови нужди и как тя е част от техния начин на живот. С тази символика те напомниха, че качествата на топлите минерални извори в село Баня са били високо ценени от римляните. От старата турска баня до римската баня министър Павлова се придвижи пеша, като по пътя си разговари с жителите на най-голямото село в общината. Някои от тях поставиха въпрос за състоянието на уличната мрежа в близост до римската баня, на което министър Павлова отговори, че след 4 месеца улиците на селото ще бъдат ремонтирани и асфалтирани, а селото благоустроено като инфраструктура. Именно за това аз трябва да покажа добри и успешни проекти. Само след 4 месеца тук ще има един уникален проект и той ще служи за основа да покажем в тези преговори, че не само имаме потенциал, но и можем да ги изпълняваме проектите качествено и срок. Благодарение на този проект село Баня ще стане известно на всички чужденци, идващи в България и много българи, което е изключително важно за разширяване на възможностите и популяризиране на село Баня в община Разлог. По-късно днес в целодневна детска градина и детски ясли доктор Елиза Астинова, министър Павлова преряза лентата на 2 детски градини по проект прилагане на мерки за енергийна ефективност в образователната инфраструктура на община Разлог. Придружаващите я експерти от Европейската комисия дадоха отлична оценка за практическата реализация на проекта на детското заведение, сравнявайки подобни проекти в други български, а и европейски градове. Община Разлог е бенефициент по оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година и има сключени с Министерството на регионалното развитие и благоустройството няколко договора за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ, които са в различна фаза от изпълнението си. Благодарение на финансовата подкрепа от Европейския съюз, чрез Европейския фонд за регионално развитие и осигуреното национално съфинансиране, в последните години на територията на община Разлог са реализирани и се изпълняват проекти с обществена значимост, отговарящи на потребностите на местната общност в различни населени места.